Чакай! То съм. Сега ще го разделим на двама човека, че тук няма. Може би про изкрак да го направо на две да го разделиш. Още малко и ще го отрежем. Мислиш ли? Почти съм сигурен. Тръгна си! Край, приключи. Още много има да режеш. Още много има да реже, трябва ни турбофлекс нещо такова. Добре, про изкрак сега да го разделиш на две крака. Глада ще чупим. Добре, друга. Виж, аз ти предлагам така както е. Добре, може и така. Ска, че му стрим, той се разтваря. Добре, става. Добре, да, аз да скоча. Айде, скачай. Чакай, ще трябва да извадим част. Това е май критично. Какво е това? Някакво... Дисекция на монитора, аутопсия по-скоро. А? Вандал. Край. Това е гаранционен, а не? Да. Това си... Каква е гаранцията? Се отива към Поликом. Насипе. Троши, докато е време. Какво е процес? Ето, има си захранване, интерфейсите са цели. Идеално това за Марков. Айде, Чеф, сега да го ремонтира.